Книгата Неуправляеми или Атипични разглежда темата за невроразнообразието и предизвикателствата, с които се сблъскват децата и техните семейства, когато не се вписват в общо приятите социални рамки. Авторката Клер Стрит използва своя личен опит и професионални знания в областта на невронауките и неагресивните методи на комуникация, за да предложи практически съвети и стратегии за подкрепа на такива деца. Стрит обсъжда различните аспекти на невроразнообразието, включително дислексията, дискалкулията, дефицита на внимание и свръхчувствителността и подчертава значението на разбирането и приемането на различията. Тя подкрепя идеята, че битието на различен не е нито добро, нито лошо, а просто означава, че човек има смелостта да бъде себе си. В книгата се разглеждат и историите на известни личности, които са допринесли за световния напредък благодарение на своите невроатипични черти, като се подчертава, че невроразнообразието може да бъде източник на иновации и креативност. Неуправляеми или атипични би било полезно четиво за всеки, който иска да разбере по-добре невроразнообразието и да научи как да подкрепя и насърчава децата с такива черти. Тя предлага нов поглед върху темата и предоставя практически инструменти за справяне с предизвикателствата, които могат да възникнат в образованието, възпитанието и социалната интеграция на децата с невроразнообразие.